Съществува заплаха в земеделието, за която всички ние знаем. За съжаление, много от нас не я взимат на сериозно. Ситуацията може да се влоши, тъй като използваме хербициди с един и същ механизъм на действие година след година, ограничаваме сеитбооборота с няколко култури, редуцираме технологичните обработки, игнорирайки проблема. Колкото по-дълго игнорираме заплахата, толкова по-силна и по-голяма става тя. Накрая няма да може да сторим нищо, освен да гледаме как тя завзема цялото ни поле и пречи на културата да се развива или дори да оцелее. Тази заплаха наричаме резистентност. Чудовище, което дебне и чака скрито в плевелите, растящи сред нашите посеви. Резистентността на плевелите към хербицидите се предава и в следващите поколения, което усложнява борбата и я прави много трудна. Устойчивостта на икономически важните плевели води до сериозни последствия за нас. Броят на ефективните хербициди намалява, а това води до финансови загуби. Особено при липса на различен механизъм на действие, какъвто не се очаква скоро при хербицидните препарати. Последиците могат да бъдат унищожителни. Когато не можем да контролираме устойчивите плевели, те контролират все по-силно културата. Следва необратим спад в добивите и доходността, но има способи, с които да не позволим това да се случи. С вашите познания и опит, съчетани с нашата технология и подкрепа, може заедно ефективно да се борим с резистентността. А най-доброто оръжие срещу резистентността на плевелите е многообразието. Бъдещето е в многообразието. Инициативи на Байер срещу плевелната резистентност.